Здравейте! Имах желание да снимам това видео с камера, но обстоятелствата не го позволяват. Днес ще си говорим за енергията около нас в нашето ежедневие, как ни влияе тя, ще си поговорим за това как да си отворите третото око и какво означава това всъщност. Ще ви споделя за разликата между духовните практики или именно маркетинга, който се разпространява навсякъде по света в духовните среди и много други. Общо взето днес ще разберете кое, какво и защо. Смятам, че най-важното нещо, от което трябва да започнем е факта, че живота ни не е само физически. Предполагам, много от вас са запознати с това, но разбират ли го всъщност? Знаете ли какво означава това? Смятам, че когато човек осмисли това, животът би могъл да му се промени коренно и да осъзнае колко много предлага невидимото. Нека започнем от нас като структура. Освен нашите чакри, меридиани, си пътища, тела, като под тела имам предвид физическо, етерно, емоционално, астрално тяло, ментално тяло и така нататък. Сега няма смисъл да ги изборяваме всичките. Освен това, имаме тръби, които също са част от нашето тяло. Имаме защитна мрежа, която играе ролята на филтър. Целта на тази мрежа е да не позволява на отрицателните елементи и мисловни същности да навлязат по-навътре в нашите чакри, в нашето енергийно поле. Цялостно тази мрежа е една идея по-малка от чакрите. И тук идва интересната част. Да наречем хората с силно отворено трето око и ясно виждащи. Когато един човек е ясно виждащ, може да отваря тази мрежа със силата на волята си. А понякога той дори няма контрол над това. Та точно и това е разликата между хората, които имат развита шизофрения, лудите хора и прочее. Те просто не могат да контролират тази защитна мрежа. То е буквално като перде. Хората, които употребяват наркотици, разкъсват тази мрежа и така те по-лесно могат да станат потрапевши от нападки на негативни елементали, мисловни форми или както хората ги наричат демони, зли духове и така нататък. Казвам всичко това, за да разберете как работи цялостната система на човека. Освен наркотиците, силно зависимите алкохолици, както и пушачите, имат разкъсана мрежа. В крайна сметка, абсолютно всяко негативно нещо в живота ни, когато се прилага с крайности, има силата да направи големи дупки в защитата и така ние да се изложим директно на тези елементали и мисловни същности. Да вземем на предвид един човек, който се ядосва много силно. Това означава, че неговата чакра на слънчевия сплит буквално ври и кипи от такива същности. Дори да си чист човек, в момента в който се ядосваш силно, тези елементали влизат в чакрата на слънчевия сплит и започват да се хранят. Така, ако продължаваш да се отдаваш на емоцията, ще идват още и още. Сигурно се питате какво означава елементал. Знаете какво са хлебарки и насекоми. Това е буквално същото, само че в нефизическа форма. Това въобще не означава, че не са живи, след като по-голяма част от хората са пълни с такива и те се хранят от тях. Това е жив организъм, просто не е физически жив. Предполагам, че ако повече хора виждат какво се случва с тях, наистина ще вземат мерки или по-скоро това би ги оплашило до голяма степен. Мисловните форми, които засегнахме по-рано, че могат да се превръщат в зли духове, също така те могат да бъдат позитивни мисловни форми. Колкото повече позитивно влагаме, толкова по-хубаво. Така лесно може да ги свържете с ангелите. Нормално е, когато един човек е чист, да има такива в обкръжението си. Развива ли се в някоя сфера на духовността, е напълно нормално да има някой друг духовен водач в повече за целта. Преди да продължим напред, нека засегна темата за ангелите. Ангелите не са една раса. Горе расите не се делят, както ние се делим. Точно поради тази причина, дори извънземните същности могат да бъдат ангели. Те също имат ангелски форми. Ангелите помагат заради тяхната свободна воля, не защото са накарани да го правят. Ако желаят да си почиват, те винаги могат да го направят. Затова бъдете благодарни за абсолютно всичко, което получавате под формата на ресурс, независимо какъв ресурс е това. И тук идва момента да си поговорим за абсолютно всичко, което се рекламира в духовните среди. Доколкото виждам, много хора се опитват да изпъкнат и така се говори какво ли не. Една енергия била по-добра от друга, по-силна, едната не ставала, пък друга практика ставала, една била от не знам си коя планета, друга от друга. С цялото ми уважение идва момента, в който ще ви сваля на земята и ще ви кажа, че всеки един човек идва от някъде. Отделно, такова нещо като по-малко и повече горе няма. Единствената разлика в практиките е с кое човек се чувства по-свързан. Но това няма никакво значение към крайният резултат. Независимо дали се занимаваш с рейки, прана, тета хилинг, светлинен език, молиш се или каквото и да било.
Човек, който отрича и вижда едно като повече, а друго като по-малко, само единствено показва колко много път все още има да извърви. Духовността не е трудна. Тя е лесна. Това е целостта на нас самите. Тук мога да вляза доста по-надълбоко в темата, но наистина няма абсолютно никакъв смисъл. Единственото, което желая аз, е да помогна на колкото се може повече хора и точно поради тази причина се опитвам да ви подскажа на къде е илюзията и на къде е истината. Нека сега се върнем отново на темата за отрицателните психични енергии. Не желая да навлизам в по-големи подробности по темата и отделно как се случва абсолютно всичко, но е напълно възможно и то с наистина големи резултати човек да си помогне при психически проблеми с енергията около нас. Лесно може да се помогне на хора от психиатрична клиника, хора, които желаят да се самоубият, алкохолно зависими, никотинозависими, заекващи хора, наркозависими, с дислекция, параноя, тежка депресия, с обсесии, нервност, хранене. Когато човек изпитва нужда да яде, означава, че просто не е в баланс с чакрата на слънчевия си сплит. Стана ви ясно, идеята не е да ви правя специалисти, а да придобиете представа какво човек може да прави с енергията около него. Възможностите са неограничени. Може дори да си оправите брачните си взаимоотношения. Всичко зависи от това човек колко надълбоко е склонен да влезе по този път. Знаете, че точно както човек си изхвърля опаковката на улицата, точно същото дори в по-голяма степен се случва с негативната енергия. Както казах, ние освен всичко друго, в енергийното си тяло имаме и тръби. Друг е въпросът, че чакрите също могат да всмукват и отделят енергия. Представете си следната ситуация. Силно нервиран от работата си човек, ходейки си по пътя, просто изхвърля част от неговата енергия. След това друг човек минава случайно по неговия път и всмуква от тази енергия. Това е нещо напълно нормално, случващо се непрекъснато. Случва се дори когато разговаряте с хора, докато сте в обкръжението им. Примерно докато седите в една стая, движейки се в една кола, чакайки на една опашка и така нататък. В крайна сметка тази енергия по всяко едно време може да бъде трансформирана. Господ, като под Господ имам предвид абсолютно всичко, което е, независимо дали го гледате като Вселена или както там прецените, то значението на думата Господ не е далеч това. Та Господ не го интересува каква енергия му давате, за да получите. Както знаете, Вселената е необятна и благодарна. Това е нещо като темата с парите. Те са безкрайни и нямат абсолютно никаква стойност, но в крайна сметка са ви вкарали в илюзия, чрез която те придобиват стойност за вас. Затова просто дори някога да се почувствате не добре, винаги може просто да изпратите тази негативна енергия към Господ и да пожелаете това да се възвърне към вас като енергия на просветление и ресурс да вървите по пътя си. Естествено, това няма как да стане от разведнъж, ако на човек енергийните му тела не са чисти. Както негативната енергия се наслагва, така и позитивната може. Когато човек реши да си обърне повече внимание, може да помага лесно както на себе си, така и на другите хора. Енергията може да помогне дори на хора с забавено умствено развитие. Буквално това е неизчерпаем ресурс, който може да помогне за абсолютно всичко, което се сетите, стига да знаете как. Но без човек да избере себе си и любовта в себе си, тези неща няма как да се случат. Още една тема, която виждам, че в момента е нашумява при младите, там 20-30 годишните, е именно сексуалната енергия. Може би няма нужда да казвам, че сексуалната ни енергия е най-нишата силна енергия. Все пак тя вдъхва живот. Като нека думата ниша не ви обърква. Може да трансформираме нашата сексуална енергия чрез упражнения, които се правят по 2 пъти на седмица. Следователно, сексуалната ни енергия ще ни помогне по духовния ни път. Чрез нея може да стигнем до много по-голямо просветление и мислим много по-трезво. Разширява съзнанието ни. Нашите интелектуални способности зависят от нея. Половата ни чакра доставя преобразувана енергия на по-горните ни чакри, също на мозъка и нервната ни система. Без правилно работеща полова чакра ще имаме умствено забавяне и нерегулирана нервна система. Човек с силна гърлена чакра винаги има силна сексуална енергия, докато обратното не е винаги така. Хората, занимаващи се с духовност, често не обръщат внимание на по-нисшите чакри, а само на горните, което всъщност не носи никакъв позитивизъм. Набравяйки само на горните чакри означава само единствено, че човек е все още много далеч от функцията си като духовно същество. Когато човек знае как правилно да извърши такъв сеанс, ще прочисти енергийните ви тела, след което ще възвърне качествата на защитната мрежа и най-важното ще ви направи щит. Този щит няма да пропуска нови отрицателни психични енергии, но ще позволява на старите да напускат тялото и ще съдържа този щит положителните такива. Абсолютно всичко, което ви казах и много други техники прилагам по много по-подробен начин.
премахване на негативни мисловни същности, внедряване на положителни такива, както премахване на елементали от чакрата, цялостно хармонизиране на енергийните тела, успокояване на преактивираните чакри, енергизиране на изчерпаните такива, така че ще оставя линк в описанието, чрез който ще може да се свържете с мен или да се запишете директно час. Няма много свободни места в момента, така че на който му върже. Едно финално изречение за третото око. С цел да се отвори третото око по натурален начин, вие трябва да отключите нова перспектива. Представете си, че все едно отваряте ново измерение в съзнанието си. Ако имате въпроси, на които нямате отговор, може да пуснете по един коментар. Когато мога, ще отговоря.